учител, ученици, цяла дъска, сигурно в училище. Разбира се, че сте в училище, но кое е? Това е трето основно училище, Христо Ботев, град Сандански. Да, а каква се зова? Виждам, че децата са мънички, слабички, сигурно са първи клас. А коя буква е този клас, знаете ли? Сигурно са петата от нашата армия. Знаете ли коя петата буква от нашата армия? А, Б, В, Г, Г. Може ли някой от вас да види всички тези букви? Има ли някъде буква, да не каква буквата на линията? Д. Виждате ли? Да. Линия виждате ли? Това ли е линия? А буква до нея има ли? Да. Ето това е буквата Д. Буквата на нашата паралелка, нашия клас ще бъде първи до класната. Браво, браво. Ето ни така. Приказни герои, аз знам, че вие сте дошли, защото сте подготвили много изненади за нашите първокласници. Нали? Да, нека да видим. Приятели ме? Коя съм? Зная, че ме познавате. Името ми е Пипилото Витуалят, ресторанта на Долферта има. Пипи дългото чорапче, дъщеря на известен капитан. От мен се знаете по-подробно през учебната година. Аз никак не обичам училището. Виждам обаче, че тук е доста по-интересно от всичките училища. Може ли да остана, може ли? Може, Пипи, но това е стаята на първи клас, а те трябва да се покриш при по-големите ученици. Добре. Благодарим на Пипи. Харесва ми се на признавата. Знаете, децата обичат не само приказките, а и гатанците. Аз зная много, но тук съм ви подготвила няколко. Трънче до трънче върху едно клънче, що е то? Трънче до трънче върху едно клънче, що е там едно животно. Да, лесно. Да, браво. Бомбонче са червенки, зеленки, опашки зеленки, що е то? Червенки бомбончета и сини опашки. Мистеречо. Да, точно така. Браво, деца. Много ли са цял свят обяд? Защото? Моето. Ето ми деца. Браво, браво. Браво на децата. Благодарим на Обичате гатанците. Приказките искате ли да ви? Да. Аз съм герой в приказката най-хубавото. А кое е то? Да разберете сега. Слушайте внимателно. Имало едно време се чуд мъдрец. Той си имал едничко момиче. Хубаво била къщата на мъдреца. Висока, светла, много стара и светна градина. Грело с малкото момиченце преди изключително с хубавата къща, която се там близо. Тя била заключена. Един път момиченцето се помолило на мъдреца. Нима как да радва в заключената стая, тя сега е най-хубава. Наистина, отвърнал бащата. Там е заключено най-хубавото. Да си ти мъничко още за него. Като поразмир да го получиш, да се направя да го получиш. Ако за моето поразмир, само мъдрец златни ключко, заключената стая. Кликнал то, включил вратата, нищо да види. Спускал решението и отворена книга. Нищо да види. Отишъл да вълчето при баща си и му рече също. Ти ми казваше Васка, че в заключената стая било най-хубаво. Когато намерих там бурко ветерна книга. Но това ще е най-хубавото, рекал мъдрец. Бурката и ветрените са трудът, защото мират за знанието. От тях няма нищо по-хубаво на този свят. Всичко добро се стигне с труд и знание. Поруката, която разбрах, моя баща е се трудил учение, всичко се постига. Предавам ви ключи на знанието и задавам да изключите с него всички коди от вървете на наука. Преодолявайте трудностите, ако не успеете да свършите, не се отваряйте, а опитайте това. Желавам ви успех. Знаете ли коя съм аз деца? Аз съм брат Ферс, сме всички приказни герои. Те ме помолиха да дойде тук при вас и с
моето вълшебно предположение, твоето вълшебно заклинание. Да бъдат винаги здрави, да бъдат умни и разумни, да бъдат клас с най-много шестици, да бъде. Госпожа Георгиева и госпожа Измериева ще ви научат да се тръпчете на уморно и ще познават статите и стоп. Вярвайте им, имайте приятели, който се учи, той се получи. Вече знаете, не помнете, за цял живот и с труд и учение всичко се постига. Деца, вярвайте ми, тук е наистина по-забавно с всички другите неща и аз останах с вас. Виждаме, приятели, На добър час, първи клас!